Здравейте хора, ние сме Gaming BG и нещо снимаме на Майнкрафт. И, Да. и сега имаме тук един много специален гост. Макс Про! Ти да. Почвам да снимам. Не ли почвам да оцелявам? Също. Нещо. Добре. Съберете дърво. Аре, Тези някак. тушки се подкраднаха от някъде, за това ще ги хвърля. Да. Можем да си казваме по имена. Пламене? Снимаш ли? Да знаете, че истинското име ми е Любо. Да, много ситуация. Да. Така че ви никой не знае. И в повечето ситуации ще си казваме по имената, да знаете. Да. Аре, първо се представям, а кое има за кой човек е? Това ще е някаква много смешна поредица, човек. Любо, ти ще го изрежеш. Любо. Що? Нека да е смешно за хората. Той. Ти мога за да бъркаш думите. Ама аз ако не го уча на силски, не знае какво да я кажа. Стига, глачете на градски. Ти пак ще се зрежи. Да. И ние сме отново тук. Защото не сме спирали. Да. Да си продължим да събираме дърво, защото Ще умрем. някой трябва да намери място за къщата. Намерих. Какво ще кажете да посадим някакво дърво, да може там да се маркираме, а? Не. Ти нормален ли си? Аз имам 7 саплинга и сега тръгвам. Там видях края, ще да ги убия. Аз отивам и аз. Пока ще отива да... Аз отивам към Dark Oak от Bioma. Червено го много. Хора, аз Овци! отбори. Ама Аре, няма. кой ще... Аз мислех да оцелявам по отбори. Не, аре групово. Да, всички... Хайде всичките, да. Всичките. О, Отивам... кой иска да живеем в гъбо? Не. Кой иска да живеете при мен? Чупете гъбите, о, човек. Големите. Намерих. Ще направим мъшрум суп. И там както се нарича. Я ме телепортни. Аз събирам червени къпки. Габарко. Нали има топа? Не. Няма топа. Аз убих гъбчо. Къде сте вие? Гъбчо са на писаната част. Дайте им знак, отидете някак се с пръст, нещо, надигнете се да ви видя. Че съм на онова дърво. Още. Аз там чупа червената гъба. Махане, не. Бръм. Максел, виждаш ли му от дървото? Ей тук, ей насам. Към Видя. дървото. Не. Имам 18 червени гъби. Снеса дървото и отиди към полето. Ще видиш. Сега... Аз се загубих тук, ама някакви коне. Не. Ком. Полето. Млад менинджи. Не. Искаме се. Аз сега ще си направя супи да ям. Не спира да бяга. Аз имам вече доста дърво. И аз... Аз ще си направя супа да ям, че съм супер гладен. Хора, аз май се загубих. Ами и аз те. И аз така. Спечели. Тук са разрешени само командите телепорт. Дай да се телепортирам. Ще си направя малко... Тук имаше малко го изкопа, имам. Тей. Супички ще си направя. Гъбини. А всичко нагоре. Не може. Аз вече Ще изядох. направим ли айтеми от кожата или? Аз имам кожа. Не, ще ползвам за Enchanting Table по-на. Ябълка! Не бягай. Enchanting Room от. За букшелфа.
Хора! Пак. Казвай Намерих. ура. Полето, видях полето. Овце и тук има много овце. Ето го. Този. Ето. Аз съм зад вас. Можеш ли да ме не удиш? Извиня. Аз съм Кевин, е тук зад вас. Вече има детей. Дайте да съберем Дарко. Аз имам дърво. Аз Къде ще е къща? къщата? Май ще умра, Айде всички да се съберем. В полето. Идвайте някъде там на полето, аз ще ви намеря. Аз сега събирам дърво. Къде? На полето! Не полето! Кой го каза това? Ти. Лъжиш. Отново лъжиш. Зомби! Нека Зомбито? умри. Здравей, проси! Не може. Зомби! Петре, здравей, проси. Ама аз се телепортирах и ти падна. Же умра! Спри! Аз се наядох с гъбени супички. Телепортни се до мен и ям. Хубаво, че има много гъби. Защо можем да убием зомбите? Аз съм вече гладен, имам 5 паржоли, хайде да направим печка да ги опечем. Помощ! Ма видя. Тъпа се! Ама аз съм горила. Помощ! Аз имам... Чакайте се, стой там, да качиш зомбито и да вземем за катери като с Smart Moving мода. Някой да има храна. Опа, сори, пиш. Сега аз нямам храна, ще умра. Аз ще направя печка, ще събера Чакайте, дърво. няма. Щупете тази гъба, ще ви направя гъбени супички. Да, ние ще снимаме на Майнкрафт и на много други игри, но най-вече сега ще снимам на Майнкрафт, защото не е само на Survival, може и на Jump мапове. На къстъм мап. Майнкрафт! Къстъм мапс! Ще сега да направя малко гъбени Скоро супички. можем да направим даже да сложим модове в сервера. О, служайте Pixelmon мода. Елате тук за празнощта. Направих нещо като малка къща. Къде е? Чекай, хеб за това тъпо зомби тук, че. Да си взема крафтинга и да отида там. Някой храна. Влизайте вътре. Хванат са. Ще изрежеш и от тук. Ще пусна на гейм рулета, ще ги направя. Да, направете гайме руля кейп ивента и... Има зомбите. Сега ще запушвам. Това главно е И си забравих нещата там. Няма. Сега ще направя супи в гъбени, че се надене хубаво. Този Янко за тебе. Има едно зомби зад вас. Две. Аз за тебе. Това Петре, може ли се гладен? Да, но аз нямам бучета. Мре! Дръж две супи. Изяж ги. Аз съм готвачът. Възикам се. Айде пак още две. Я бягай. Ние не диха бе това дърво, ето ти на колко. Колко ме хо. Кой взима паржолите? Никой. Гладните. Само едно пиле. Аз имам гъбени супи, теченик. Петре, дай ми обратно купите, да направя още. Аз имам още две от мен. И много гъби. Те са в плана. Дай ги на... Дай. Помощ! Не мога. Аз съм готвачът, забравите. Оставете. Аре, бързо. За какво? Ще си подреда малко нещата. Супичките там горе в ъгълът. Опа, пуснах си паржолите. Хора! Казах. Кой е гладен? Има един малък проблем. Гладни има ли? Не. Какъв е проблемът? Забравих да махна тези неща. Вижте вътре, вижте. Вижте, гледате ли? Ами махни ги. Где? Свари ги някъде. Тя ще дойде с тега.
Не, остава. Чакай, бягай. Колко вълна трябваше за едно легло? 3. 3. Аз в мен имам вълна, тъй че... Аз за 5 легла. Аз направих 2 легла. Торчове някой да направи. И Аз гати, имам. крипърът! Торч. Хора, ще умра. Добре, Тук тук долу има малко храна. Любо, къде си? Вие се усетихте! Дърво ми трябва да направя още легло. Тук... Янко, Чекай, аз да направя малко врати. Янко, Да си казвам имена. Аз съм Дидокс. Дърво ми трябва. Янко, Ще имам една врата. когато умре майтамите в нас ли си? Да, Да. аз сега го тествах. Заради някои хора, които решиха да ме оставят. Ние ли сме ти виновни, че отиваш там?